Чест е да пея с един от най-добрите в бранша. Тука няма рима, обаче слабо ме интересува. Нахлувам в трака с трактор, пак тук съм фактор. Защото газа в такт и ви казвам просто fuck you. Този трак е знак, че умът ми е бистър пак и съм готов да вкарам крак на всеки мистер и старсак. Щом погледна като Ханко, брат, ще падаш сам повратно, брат. Това не значи, че съм гад. И постоянно занимават ме балки и лари, напълно непознати някакви малки лайнари. Съвет ми дават как се прави от рап вита банеца. Усещам, че за вас не съществува никаква граница. И ето, че пред микрофона пак излиза двама с общо тегло от 140 кг. Щом ни зърнат, вероятно ще посърнат неприятно. Точно както като видиш хляб обърнат наобратно. Рапъри излизат без съмнение на сцената с текстове подобни на изречение на пената. Обаче ги събарям като кулите близнаци и устите им затварям. Кво се пулите тапаци? Виждал съм пиян шофьор, напръскан с Кристиян Диор, но повече миришеше на някакъв лайнян ликьор. Монка, кои ти го видиш, брат, не бой ставата. Горд съм ти Освал, дори усе роден на моята дата. И цяла вечер пак ще бъда господин пиян. В клубовете ви финтирам като Зинедин Зидан. Добре, нека спрем да пием менти за минутка, но преди това поздрави на Венци от Тоторутка. Кажи на сина си, че няма да живее вечно. Агрегатно състояние на мозъка му течно. Ще говоря открито, родители честито. Вашето момченце бе тотално промито. Той с някакви струти под масата направо. Ценя красотата на свободата, но приел съм модела да бъда затворник на себе си като Нелсън Мандела. Разбира се, че е тежко, то си пише, че не става. Битието е трудно като теория на Тоши Хиде Маскава. Няма доверие, навсякъде безредие и мъст. Как да ти вярвам, като не вярвам и на средния си пръст. Единствено намирам отеха в колата с ром червен. После се пъхам в кутия като котката на Шродингер. Бавно нашиждани въртите е вашето мото. Наглостта ви сякаш се покачи като цените на агнешкото. Все пак имам смелостта, дори да съм сам на фронта. За идеалите си давам живота като боянен равота. Но защо пак се окрутявам с една троянска сливова? Нали магията на смирението трябва да е християнска и примерна? Духовно жаден съм, желая да чуя камбанен звън, който да ме изкара от този дълъг и забравен сън. Аз сливавен съм, защото просто не схващам безперспективен филм, как всеки ден с усмивка да изпращам и да плащам за всяка мечта да бачкам и накрая да плача, когато гасне искра. Храпам факлата и факам, патлак в ръка и пакам. Пътака, ако не оправим сега, пиши го в тасъл. Не мога да го изразя с метафора като монката. Ценя една система с правила, коя моята. Това е моят глас и нека този град гори. Чуй ни наречи новите апостоли. Още колко ли ще е нужно да заскърцат кокали. Доста ни жигосаха, житейските уроци ни научиха да бъдем нож гърдите. Може да вините рептилите, евреите, майте. Някой свише не ново много стишие. Време е да отворите очите, ушите, душите. Да видите по душите, почувствате вкуса, те усетите. Тествате, че той е малък свят на ушки ме. И само тогава ще се научите. Вярата в теб е шперц сред цяла връзка с ключове. Ръцете горе за този бит. Пак търся подходящ час в моя часовник, да изкарам от листа на бита картина от художник, катожник, центрофугата на градска пералня, където греши на празно чакат ред пред изповедалния. Мъките да изкажат, оплаквайки се на светията, а душите им по рождение стенат в килиите. Всички чакат за избавление месията, но през останалото време друго цапат се с помията. Наслоена от години по пестротата на палитрата, усеяна с лъжи и насилие, кулата е издигната и после срината. 2014 е годината, няма контрол в кабината, да зареждам ли карабината. След като не заспивам в дебнене на гилотината, избавление от кошмара не спирам да търся, но докато отговор намеря, всеки ден се кръсти и не живея през пръсти. И в този трак сме си гъсти, лириката те удря в тила като ритник на Брусли. Думи болни за главите болни, а не за хора, които за суми доволни стават супер долни. Гадини, ситуацията е кофти от много години и става после, докато чакаме тихо и диме. Помня много зими
Бруклин, обитаваш замък стъклен, лесно ставаш на въглен. Първо тока, после грохот, гремотевичен тътен. До тук е ден, оттам нататък нощ. Вечна смощ отсече на главата се търкува далече. При всече моите скрижали със семейството ми рапа забямня пънчове кинжали. Буклука скапа, някой папкат, някои други и за тях бачкат, но големите хапки се преглъщат трудно и задавят. Свободата и нещата съпоставят се, както когато духовно и кинти давят се. Редовно повтарят се сравнително езични духовни клетки в клетки различни. Житейските проблеми леко притомени могат да направят вътре в нас вътрешни промени. Само трябва да дадеш на духът си свободно да пътува и да лекува с гласът си. Само трябва да дадеш на духът си свободно да пътува и да лекува с гласът си. Само трябва да дадеш на духът си свободно да пътува и да лекува с гласът си. Напред продължавай и ти не давай съзнанията те мачкат за изгода, не позволявай. Не страдай, на човека до те помагай. На всяка трудност, брат, просто помахай. Революционери песен е това. Зачетата на Хаджи Димитър Желю, Войвода и Стефан Караджа. И няма никакво значение дори да си единствен патриот сол. Ако си такъв би се хвърил в янтра като Панайот Волф. Бореше се за свободата, това значи, че спасил си нещо. А духовната същност се проявява в думите на Васил Петлешков. Всички са успявали до край да бранят това вечно дело и смело са изявявали позициите си точно като Любен Каравелов. За да си истински борец, характерът трябва да е изваян от бетон. Смелостта е присъща на хора като на Цанко, Стабанов и Поп Харитон. България да възкръсне още малко, секундите ги брои даже. Това са мислите на един истински човек, какъвто е Георги Дражев. Събудете се, братя българи, не дейте да спите още. Бъдете задружни и отдадени на каузата като Димитър Общи. И докато османската армия непробудно на есен спеше, по това време се подготвяха за бой Йонко Карагьозов и Стефан Пешев. Българио, за тебе те умряха и твоето име само кът мълвяха. И слизаха на бой, всички те излизаха на бой. Всички те, Българио, за тебе те умряха и твоето име само кът мълвяха. Излизаха на бой, всички те излизаха на бой. Всички те. По време на турското робство сиромаха е пребан от чурбаджията. Добре, че имало българи като Васил Левски и Иван на ръбаджията. Куршуми летят на посоки, виждаш как този герой се мъчи. Но всички са били смели като братята Иван и Георги Гърджев. Не си мисля, че е било лесно, даже е било много тежко. Кървавото писмо е било символ на вярата на Тодор Каблешков. Заедно с четниците Ботев непрестанно е кроил свобода. Няма да сме в окови, ако последваме примера на Стоил Войвода. Да благодарим на Бог, че сме родени в тази омайна родина и сме развали знамето на въстанието, ушито от райна княгиня. А в четвърти революционен окръг начело застава Бенковски. Живота ме посветен на делото, както и на Георги Сава Раковски. Идеалите не са напразно нещо, били са точно възрожденски. Заради тях сме готови да умрем веднага като Кочо Честименски. Нека който иска да ме мрази, който иска да ме плюе, но оставам с непогъчим дух и вяра като Даме Груев. Българио, за тебе те умряха и твоето име само кът мълвяха. Излизаха на бой, всички те излизаха на бой. Всички те, Българио, за тебе те умряха и твоето име само кът мълвяха. Излизаха на бой, всички те излизаха на бой. Всички те. Българио, за тебе те умряха и твоето име само кът мълвяха. Излизаха на бой, всички те излизаха на бой.